Здравейте, аз съм Ети, вие сте с канала Smart Cookbook и както виждате започваме сезона на зелките. Ще си приготвим кисело зеле, разбира се няма как да мине една българска къща без кисело зеле всяка зима, без да си приготвим няколко чудесни вкусотийки. Рецептата, която ще ви покажа днес е абсолютно семпла за класическото кисело зеле, което се приготвя само и единствено с сол. С саламура имаме естествената ферментация на зелето. Така, понеже съответно няма да приготвя цял бидон с зелки, ще започна с нарязването на зелето. По този начин първо става много по-бързо и другото, което е, разбира се, за домакинства, които няма да използват един цял бидон с зеле, една, две, максимум до 3 зелки смятам, че ще ви бъдат напълно достатъчни. Ще нарежа зелето директно на парчета, които ще бъдат готови и подходящи за готвене. Ето така. Разбира се, тези кочани, чоканите от зелето, ще трябва да ги махнем. Когато избирате зелето, гледайте да бъде по този начин с 5 лъча, така ще го нарека. Това е сигурен знак, че говорим за хубавия български сорт зеле кюсе. Точно такова ви трябва, за да получите хубаво кисело зеле. Във всеки един продукт, за да имаме хубав крайен резултат, трябва да имаме хубав начален продукт. И както виждате, една такава доста голяма зелка всъщност е около килограм и 600 грама, т.е. не е толкова тежка. Самото зеле вътре не е сбито и да е пълно с чокани. То трябва да бъде сравнително лекичко и да не бъде много твърдо. Така, нека да започваме да пълним зелето в буркана. Използвам 5 литров пластмасов бидон за трошия. Разбира се, вие може да си използвате и 50 литров, няма проблем. Всеки с каквито нужди има неговото семейство. Ако решите, разбира се, да приготвите зеле цял бидон, ще сложите зелките цели и единственото, което ще трябва да направите с всяка една от тях е да разрежете кочана ето така. По този начин пълним целите зелки в бидон, ако ще ги слагате цели. Вкарвате цялата сила в действие и хубаво натъпквате зелето, защото все пак няма да затваряме празен буркан, така че хубаво го притискате с ръка и продължаваме да пълним. Напълних си този 5-литровия бидон и този е почти пълен. Не е проблем, ако не е пълен догоре, защото забравих одеве да ви кажа, трябва да си оставите едно голямо листо, с което отгоре ето така ще се направи капаче на зелето, за да се притиска и да няма досек зелето с въздух отгоре, за да може да е покрито изцяло с саламурата и когато ферментира да не се получава отгоре плесен. Това е изключително важно за успеха на вашето кисело зеле. Трябва да е покрито отгоре изцяло с саламура, както при всички видове трошии. Тук също трябва да бъде така. Ето, слагаме си отгоре или може да използвате едно чоканче, както намерите за по-удобно за вас, но трябва да се притисне отгоре ето така. И преминаваме всъщност към най-важната част на зелето, а именно саламурата. Аз предпочитам винаги да си разтворя първо солта и за зелето, и за всички видове трошии. Смятам, че така става много по-добре, много по-хубаво. След това ще ви се ферментира продуктът. Имам сол едра, морска, абсолютно българска сол. Не се притеснявайте от това, че пише, че е йодирана. Така в пространството се въртят много слухове, че просто не става с йодирана сол. Няма такова нещо. Абсолютно никакъв проблем не е. Слагаме 40 грама сол за всеки литър вода. Ако имате кантар, си мерете с кантар. Аз имам, но по принцип 40 грама едра морска сол са 2 супени лъжици. Ето това е количеството, което ви трябва за 1 литър вода. Един 3 литров буркан поема около литър и 200. Но аз сега ще сложа 1 литър, за да ви покажа. Все пак няма да ви показвам целият процес на напълване на вода в бидон.
40 грама сол и литър вода. Бъркаме хубаво, докато се разтвори солта и наливаме. Бавно и внимателно си напълваме саламурата в буркана. А след като сме си напълнили саламурата, си слагаме капака, хубаво е притиснато. Имаме си отгоре капаче, слагаме капака и сме готови зелето да отиде. Аз си го държа на терасата, която е северна, така че е по-хладно. Първите 3-4 дни ще трябва зелето да се разбърква. Ето така. Обръщаме го и веднъж така и сме готови. Поведнъж или 2 пъти на ден е напълно достатъчно и зависи от температурата на помещението, в което го държите. 2 седмици, 20 дена до месец ще бъде готово за консумиране. Ако си сложите цели зелки в бидон, поне 2 седмици трябва всеки ден да ги претакате и да разбърквате вътре саламурата. Може да я изваждате, да я изливате и пак да я наливате в бидона, както ви е по-удобно. И също така, когато са цели, разбира се, ще им е необходимо много повече време да бъдат готови. Може да ви отнеме месец, дори и повече. Опитвайте ги. Това е най-лесният начин да разберете кога е готово за консумиране. Това е за днес от мен. Ако видеото е било интересно за вас, абонирайте се за моя канал за още такива видеа.